Ами добре, днес тръгваме на автостоп, това е първото ни пътешествие такова и се вълнуваме, както виждате имаме ранички и пожелайте ни успех. Да, днес коя дата сме? 23 юли 2015 година. Точно така. И в момента сме в София и отиваме крайната ни дестинация е Карадере. Не знаем за колко време ще стигнем, но ще опитаме. Крайната ни дестинация всъщност е София. Не, сега, за днес. Междинната. Да. Здравейте. Здравейте. Всичко е добро. Следваща станция Западен парк. Западен парк. В момента се намираме пред ето тази невероятна табела, която виждате. Пловдив майка! Вече сме пред табелата за Бургас. Вижте колко е изрядна, просто невероятно. Чудо на чудесата. Юху! Пристигнахме, нали? Представи си, да. В момента сме в град Бяла. Извън град Бяла. И вече виждам морето. Боли ме зъба. Надявам се скоро да се възстанови. Но като цяло пътуването днес беше много готино. Благодарим на всички хора, които ни спряха и ни пратиха изключително много позитивна енергия. И всички стопаджи, които срещнахме, просто хора, благодарим ви, че вие има и че сте толкова заредени. За мен това е една сбъдната мечта и съм много благодарна. Благодаря на всички, които сбъднаха моята мечта и най-вече на волята ми и коража ми да кажа, че е крайно време да направя една голяма стъпка. С ето това човече тук, което изключително мотивиращо ми действаше. И сега няма да ви лишаваме от прекрасната гледка, която имаме наоколо, от прекрасния залез до ето това прекрасно море. Home is wherever
Карадере! Оле! Трябва да снимам фона. Ти си фона. Кой носи домати? Фона пътува от разграда. Това са нашите звезди и домати от един много симпатичен Опа! възрастен един дядо, който ни ги почти подари. Домашно производство, представете ли си? Просто Той си не ги българите- продаде. българите са изключително мили. Просто в тия закътани места са уникални. Така наистина. Може следващото пътя на колата да И сме с изключително мръсни обувки, крака. покажем. Вижте колко са черни. Дворец от светлина. И я да разгледаме. В момента е почти 7 часа. Ние сме на Карадере. И както виждаме... Вау! Гледката е страхотна. Ето го нашето прекрасно море. Българско. Истинско. Даже толкова е прекрасно. На Карадере сме. Чудесно е. Просто няма нещо по-хубаво от това да си сбъднеш мечтата. Заради това ви пожелавам и на вас да сбъдвате своята мечта.